много орехи, лешници орехи, които правят всяка година. Walnuts. Това са нашия там. Горе имат 3 ореха, които правят вече. До царевицата, до тази царевица е нашето и там. Нагоре. Е тук и нагоре доста. Да. Ето нарече нашето там за дървата си слагаме. Имахме тракторци, можем и ореши. ПВЦ виждам. Да. Има си решетки, има си всичко. Той го направи си нами, като че на мъже ми не спряхме да идваме на сами. Аз сама ми не състои тук. Навсякъде прозорите са изолирани.